tu to bėgiai? Tūksas mėnė, nikoj. Atsam si odoma. И днес ще правим. Не знам какво ще правим. Не знам. Просто не знам. Между другото, после пак ще снимам с една моя приятелка. Ей, днес си помисля, че ме гач. В момента кучето опитва да влезе, ама просто аз съм заключил, защото неща да ме дразнят, докато снимам клип. Та между другото, последете ни в страницата toyo.bg Shadow с Никола, там сме си направили една страница. А между другото и в Ozon.bg продават на Штински. Ако виждате нещо ново, фаднаха ми два зъба. Е, вижте. И съм бабичка. Ай, вей! А, той то спочна да изниква. Еми, пичуй. Вижте, има нова прическа. Прическа. Като залезан гей. А, ти ще го излежи от кадър. Та, между другото... който иска да игра на Fortnite или на някаква друга игра като FIFA 16 или FIFA 18 или GTA, например, онлайн, да пише долу в описанието, долу в коментарите. Аз се пиша noera.bg, защото така ми прякора и да. Ама този път искам повече гледания. Иначе ще ви се разсърдя. Наистина. Ако питате, аз съм от Габрово, най-хубавия град. Нали? Там. Горе. Ей там. Извинявайте, че не се вижда. Показвам шкафа. Ей там, нататък, имах... Кво има, бе? А, да, едно деца стиска и от него излизат едни кървяса или черви, ама те бяха изкуствени. Аз и сега ще се върна в клипа. И върнах се в клипа, драги зрители. Сега искам да ви покажа моята нова конзола за PlayStation 4. Ето го джойстикът. Тук е конзолата, просто не мога да ви я покажа, защото всичките ми дрехи са върху нея. Ей, чти, бро! Ето ми го. Миналия телефон, дето снимах от него. Джей, пета, ма го щупих. Сега съм с едно HTC 11P. И да. Кво ти? Винаги съм се чутил какво ти. Къде ни е бутан? Пойдва. Та, пишете в коментарите, кой отбор избирате. Реал Мадрид, Байер Мюнхен или Реал Мадрид. Аз значително избирам Байер Мюнхен, защото там играе моя идол, Мануел Нойер, защото и аз съм вратар като него. И да, това беше за този клип. Чао, чао!